Утро, следочки! Добро в този канал на най-актарния ден, скъдечки! Как ще това се отправим реакция на новите преяки царове? Значи, ово видео една го гледах така малко, значи до почетокът, значи, се сгазив от смея. Овие се царови! Царови! Кют Пандас DM се викат. Имате линк в дескрипция, отним от канал, субскрайбнете се, поддържате ги, значи дечките се царови. Така да одим да погледнем, да видите и вие колко са они легенди. А сладкиши им се по новите. Сладкиши. Тук ки се борят, значи тоа е колко се царови. Гледайте се. Вие за... Значи, какво нещо още не беше? Е, ова е веке различен контент. Още такова не беше вие на македонската сцена. Ти сите това. Ова е веке различно. Кой царови? Ей, камо рипнува? Гледи го. Оу! Камо ритнуве, малей! Гора ципа, бе! Гледай. Мора, мора! Леле, кой царови, ей! Гора стура, бе! Мале, кой цар бе, кой легенди. Камо е забия бе. Глупно се дърте и да гледате хода. Сълзи ме притечава. Беше сварно интересно. Да си измият малце. И па да се развъргалят. Добро, айде видим някое друго интересно видео. Дали имате някое друго такво интересно видео? Се баняме във вир. Да напием едно кафе. Ей, не ме забавяйте сериозно. Много се нафориме с това гейм. Ей, ей. Не ме забавяйте сериозно, ки се бай не вовират. Коти цацко! Овия се царови! Край! Край! Край до най-яки царови! Най-яки! Цацко! И цацко така се байни, има такво. И он така кога поминава да се избайне. Яй го, опа! Гледай, що се прави за видео, малей! Оооо, шоу! Оп! Малей! Ти ще помина от себе като мале, шо правило, а остарям се се байна. Иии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 иii
Ебал се, убаци! Добро. Айде да видим още някой интересно дали има. Ако не, това ке бъде Токио, завършиваме видеото. Depilation challenge, добро. Айде да видим еще. Няма бицепс. Наши сладкиши. Депилаторен лист. Депилационни средства. Малей, малей, малей. Айде ме има. Оу. Заедно ки си и кубът. Добро. Во тука, а тоа мене ке ме заболе. Сега по средината. Знам да там. Оу, там дай да го боля. Така, дечки, да не дължим повече и така, видеото е веке 8 минути. Знам такова видео вас ви се допадна, ако е така, лайкнете, шерните, субскрайбнете. Лик за следващото видео, кога и да, а до тогаш. Поздрав.